Загара. Днес ще играем FC Mobile, току-що ме биха. Някак много бързо. Дето беше той 2 овара. Запис с тем звук, така. Сега се за шума. Но сега ще видите как ще караме. Аз съм ранг 102. 107 овара. Нападател на 109. Чак, мисля. Да си купя пакети. Има малко пари, имам 34 милиона. Малко може да смешничка, ама... Чайте да влезем в баде нещо безплатно, нали? Ще се падна Зидан, хора. Това не е нищо, ама... Моля, абонирайте се за канала. Може да нямам так толкова видеа, ама просто не видеата. Не знаете, ще играем или Brawl Stars, или FC Mobile, или пък Car Parking. Ако ви хареса поредицата, абонирайте се. Ако искате станете... Харесай се с like and subscribe, please. Така ще се развива канал. Добре, сега ще ви кажа колко оварал е Бъртленцето. Бъртленцето, като гледам, нападателя му 112, 609, 100 оварал е. Ембапе му е нападателя, има 2 нападателя. Добре, почваме. Добре, така подана Чикаев, Шолес, това беше за фал. Играта на футболистите, но не знам да знаете. Данджума. Така, Данджума се мами. И Данджума вкарва хора. За това гол трябва да лайкнете и да се абонирате. Много направим хора. Варвайте, много съм така направил. Може да не иска да пусна 3-4 видеа. За 7 минути. Моля да бъдете, но един subscribe.